И така, здравейте, приятели, продължава приключението на Хексит. Те да видим какво ще е направено на път, че забрави вече. Ох. Нацепих се на това. Само тук по-внимателно. А, да, правихме къщата, трябваше да разчистиме. Имаме ли лопата в себе си? Не. Ехо. Сега ще трябва да се върнем за лопата. Какъв старт на епизода само. Ето Хексит, писах. Някой писа в коментарите, мисля, че за Хексит мога. Ето Хексит, това там, дето го посадихме, видим дали е пораснало. Не, няма да е лоша идея. Но според мен не, може би още не. Ако някой знае за това, какво е това, само не знам. Нещо да ми напише в коментарите. Дали. Само трябва да внимавам с тия, аз ще ги махна капаните, защото вече ме дразнят. Айде, де. Има две. Вече ме дразят наистина много сериозно. Няма и за какво толкова да се пазим. Имаш още едно, да, ето го. И още там още едно. И неща ще ги наслагаме, защото другата къща, нали, ето там. Около нея, защото виждате, че се спамва тендермен и... работи. Така. Съчки. Малко кабел стои. Айрон кирк. Брат. Както иде. Да. Цъках Майнкрафт наскоро в един сервер и сега влизам тук и всичко ми объркано. Мога ми предложите между другото и някой текстчър пак. Няма да е лошо. Когато отцъкам, ако не ви е интересно, судих се с обикновения. Ей, сега какво е спокойно. Може да си се разхождаш. Без да се страхуваш, че мога да се нацепиш на това. Аз въобще не знам за какво ги сложих. Къща не е под постоянно нападение. Така. Нямам идея за къща, мога да посъветвате какъв да е дизайна. Аха, ето от тук вече може да наслагаме малко и такива, защото тук се спомнят манстърите. Е, сега. Да, и тук. Че е така. Ще обградим. До известна степен. Е така тук. Колкото да не преминава в права линия насам. И виждате, че прасето си падна. И сполучихме фри пържо. Е така. Видим колко на тук. Да, ето тук. Няма да е особено голяма къщичката. По-натам, като се развиваме, ще си построим по-голяма, естествено. Извинявам се, мога да чувате такива нещо от време на време. Не съм се оправил съвсем. Така. Ако между другото, ако гледате световното Алжир, една смира финал доста интересно, но те не са, те мисля, че стигли само веднъж.
до семифинал ли са стигнали. Не знам, няма много информация за тях, но доколкото сме вчера коментатора каза, че са стигнали само веднъж до семифинал. Я това какво е? Есенция. Ендерман. Къде се закопах и аз? Тут. Трябва да прочита как се деактивират такива спаунери в интернет. Определено. Сега да си доправим къщичката. Тук трябва да го запълня с малко пръст. Разбира се, пода ми след да е от Уден Планкс. Мисля да има един ред прозорци така. Така че ще ходя да видя, да сега ще съберем малко санд за прозорци. Да има. Защото ще ни трябва доста прозорци. Една стабилна бройка ще ми трябва. Съберем 2-3 стака. Тай лопата се щупи. Отиваме с друга. А, е, това вече е озряло. Да, е накара. Но се извинявам. Така сега да видим какво излиза от това нещо. Ета има някаква мина и ще ходя сега да изкопая, мисля. И там. Добре, какво си ти? Дай да те видя. Жизал. Добре. Ще го оставим така тогава. И да сега имаме ли кирка в себе си? Имам някаква дървена. Се надявам, че мога да го изкопая, ако не е фейл. Омага, съм имал дърт и го замесвам с другия. Това е редстоун май. Да, това е редстоун. Она там ще го изкопаем. В този мод якото е, че е много лесно се намират рудите. Оха. И да, завалядаш. Право да спим, но първо ще си направим няколко лопати. Едро. Поръчки. Си направим каме три лопати. Да има. Честа, горе-долу е пълен. Тия снежни топки. Ще ходим и ги свърлим в лавата. Това ще си го приберем. Жизал си яйц. Това ще го насадиме. И опата та кирка ще прибираме. Това не е нужно за строежа. Така, и сега спиме. Така, сега отиваме да създадим визела. Ма хапнем една ябълка. Това са как се убира? А, ето как. И блекберите. Ха-ха. Къде е жизал?
Ох, леле Боже, леле Боже, какъв човек съм аз съм. Главата някъде ще си забра. Сигурно. Сидовете. И тука не са. Е, къде са тогава? Както и да е. Ходим на купален сам. Те са плеле. Перфектно дезориентиран, направо. Не, не. Няма такъв човек. Не сте виждали такъв човек. Какво е това там? Ред финч. Някаква птичка. Нещо дава ли? Не знам. Ще прочита за нея в интернет. Първо ходим да изхвърлим снежните топки в лавата и да видим дали има някакви айтеми от нещо умряло. Покрай капаните, които сложихме. Абе. Дразни ме вече. А, така. Мисля да направим една ограда около къщурката. Няма да е лошо. Някой. Нещо. А, не, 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 не. Сега се събереме сант. Извинявам се. Много пълни табровинг, да знае. Ще върваме 3 стака, после ще ходим да купаем и така. Дали е достатъчно 100%, съм сигурен, че не. Е, тия дървета толкова самотно си седят тук. Събрахме дърветата, още едно съм тук имало. Продължаваме да си купаем. Искам да ви попитам, искате ли с друг човек да снимам на Майнкрафт обикновено оцеляване само, защото според мен сам като игра е скучно. Така или иначе. Това ме мързи, сега да изваждам другите работи, ще го запуши така. Така, дали искате с някой друг човек да си оцеляваме заедно на нормалното, защото не знам нали как се отваря на мод. Ако знаех на мод, щях да отворя на хекс един сервер и да си цъкаме. Ала не, не знам. Ако пък вие знаете или знаете някакъв туториал от някъде, мога да го подхвърлите в коментарите. Ще бъде полезно наистина, ако успея да отворя сервер на мод. Лопатка се щупи, пожеламе с друга. Хубавото, че водата спира доста бързо. Малко, ще мисля, че ще е достатъчно.
Да, това трябва да е достатъчно. Наистина. Да вече, нали, пак ви казвам, ако искате с друг човек, сигурно ще е по-интересно, защото че има какво да говоря, защото съм като съм. Сами не се сещам за нищо да говоря. Извинете. Нещо друго, някое друго хращи, озряло ли? А, да, има озряло хращи. Перфектно. И с... Фактически колко ще напълни? Половин бутче. Така, приятели, това смятам да бъде за този епизод. И пак на сам другия път, че ходим да купаеме. Няма се да ви хареса епизода и чао!